Ало! Ало! Да? Здравейте! Искам да попитам, предлагаме ли стаи за почивка за днес? Моля? Стаи за почивка? Да, какво се нарисава? Трябва ми двойна стая за почивка за 4 часа. Двойната е спалня за бъде. Спалня, да. Добре, ли кой има да запиша? Иван Тодоров. Иван Тодоров, този номер да запиша на тази връзка? Моля? Този номер да запиша на тази връзка? Да, този, да. Добре, точно, Валей.